Здравейте! Аз съм Доминик Шнайдер. Аз съм ръководител на детската клиника в Дортмунд. И днес ще говорим отново на тема здравеопазване при децата. Днес на тема температура. Как да измерим температурата? За да измерите температурата е необходим термометър. Допирът сам по себе си не е достатъчен. Термометър можете да намерите в аптеката. И трябва да измерите температурата най-добре в дупето. Трябва ли детето ми при температура да приема лекарство? Това винаги е важен въпрос. Не е задължително на децата да се дава лекарство, когато имат висока температура. Възможно е да се намали температурата без лекарства. Започваме с това, като следим децата да не са прекалено облечени. Стигащ хоризонтът определено е твърде дебел. Децата трябва да могат и малко да се поизпотят. Те би трябвало да носят по-скоро тънки, леки и сухи дрехи. Може да се приложат и хладки компреси или да се увият пръстците. И само ако това не помогне, можете да дадете на децето си лекарства като ибупрофен или парацетамол под формата на сок или свещичка. Това се дава, когато децата имат много висока температура. Категорично се дава лекарство, ако имат 40 градуса и повече, или ако имат над 39 градуса и изпитват болка или не се чувстват добре като цяло. Но при температури от около 38 градуса обикновено не е необходимо да се дават лекарства. Кога детето ми трябва да отиде на лекар? Мисля, че това е един от най-важните въпроси. И мисля, че на грипа трябва да се гледа по особен начин. Ако децата са бебета, които са на възраст под 3 месеца и ако имат температура над 38 или 38,5 градуса, задължително децата трябва да се видят от лекар, дори и през нощта. Но другите деца, първо можете да видите какво може да се направи от дома. Понижете температурата и тогава трябва да видите как се чувстват децата. Ако децата са с много висока температура, трябва да отидат на лекар. Не е задължително да е веднага, но трябва да се обърнат към лекар, ако изпитват болка, като цяло са отпаднали, не се хранят, не пият добре или ако родителите им просто се притесняват. Нуждае ли се детето ми от антибиотик? Антибиотиците са особено силни лекарства, които действат срещу бактерии, а бактериите всъщност са само в редки случаи причина за висока температура при децата. И затова антибиотиците са необходими, само ако лекарят действително подозира бактериална инфекция. При съмнение за бактериална инфекция, лекарят трябва да изследва детето за това. Поради това много рядко се налага използването на антибиотици. 8 от 10 деца не се нуждаят от антибиотик, ако имат температура. Добре ли е да се обърнете към собствения си педиатър? Винаги е добре, когато се отиде при собствения си педиатър, защото той познава детето най-добре и може да види как се е променило. И затова той има най-добър поглед върху него. Не е задължително винаги да се отива направо в клиниката, защото в клиниката се грижим за много тежко болни деца. И понякога времето за чакане, за съжаление, е много дълго.